Здравейте отново. В следващите минути ще погледнем малко по-нестандартно към властта, а именно през обектива на фотографите. В студиото Евгений Димитров, основател и собственик на фотографска агенция Булфото. Здравейте и добре дошли. Как изглеждаше 50-тия парламент и кабинета Главчев през вашия обектив? Ами, този парламент беше малко по-скученчък от гледна точка на фотографията. Да, от една страна, бившия партиен дом на Българската комунистическа партия не предполага особено така добри възможности за снимане от към светлина. Но пък ние се стараеме да правим всичко това, което трябва. Усещаше се, че много от депутатите вътре и са в предизборно студио, т.е. те се стремяха повече да правят реклама на своята дейност, отколкото на това, което трябва да свършат. Тук на първата снимка започваме с служебния премиер. Димитър Главчев, който току-що е взел мандата за съставяне. Той току-що е взел мандата, така изглежда много оптимистично, много тръгва смело напред. Така се заяви, но после май не му беше особено лесно. Искам да вметна също, че в снимките, които гледаме, освен Мойса и на колегата Драгомир Атанасов, който в този парламент направи своя дебют в парламентарната фотография и, ако може така да се каже, и в политическата фотография, правителството започна така с умерени надежди, но като цяло не ни предложи на нас фотографите поне повече неща за снимане. Интересното нещо беше, например, че президента и вице-президента някак си стояха леко в сянка отстрани, не чак толкова пред обективите и обсъждани по линия на тези си взаимодействия, вероятно заради промените в Конституцията. Но с малко повече дебнене успявахме да хванем и тяхното сега участие. Сега това по време на клетвата на правителството? Да, ли? Това е по време на клетвата на правителството. Бяха в една ложичка така тъмна отстрани, която трябваше на смени да се изреждаме по време на клетвата, тъй като само от една позиция се виждаха. Сега, разговорите в голяма степен бяха от такава дистанция. Тук в случая са между ППДБ и ДПС. Нямаше толкова късо приближаване и визуално се виждаше, че няма такъв интерес. Бойко Борисов беше доста труден за снимане, защото се появяваше много за кратко в залата. Обикновено го снимахме винаги на излизане на вратата. Тръгваше се винаги сърдит от нещо. И в гръб. Да, и в гръб, да. Нямаше, така, не позираше така охотно с лице. Основният играч в политическите процеси напоследък, Делян Пеевски, той просто гледаше така доста свирепо и очевидно беше център на вниманието за повечето медии и се изявяваше и съответно. А сега, докато чаках в студиото, гледах също, че дава някакво изявление. Сега, другите много дебнати и много интересни... Николай Марков от Величие, тъй като те бяха нови в парламента, всички ги следяхме с голям интерес какво ще направят, как ще... Естествено, трупахме и архив. Та Николай Марков пък си закъсня за клетвата. Не знам, после предполагам, че трябва да я положил служебно. Етиен Леви, естествено, който смени шоуто с другото шоу. Този вид разговори в кавички, които се виждаха много често по време на парламентарни заседания, бяха с... Някой подхвърля нещо отстрани, да, до трибуната. Да, нещо, да, не много културни... Официалния говорител. Да, не много културни диалози имаше. Ето го Етиен Леви, който някак си огрижено стоеше. Очевидно не е той купон политиката, който изглежда отвънка. Но в крайна сметка, ето тук имаме и Джевдет Чакъров, който е другият съпредседател на ДПС. Хамид ли е това? Алеле. Добре, значи трябва да смена и как сме го описали в агенцията. Това е самата клетва от същата позиция, от която успяхме да хванем и президента, и вице-президента. За... Това са и общи условия за снимане в залата. Както виждате, причината, поради която имаме доста гърбове и по-малко физиономии, са, че това е единственото място, от което могат да се правят някакви
кадри. Вие дълги години снимате политици и в така техния възход и при техните падения, разбира се, как се променят израженията, как изглеждат. Показахме в началото Главчев, така ентусиазирано носи папката за кабинет. Те в началото, да, винаги са много така ентусиазирани, тръгват така. Това е все пак и попадаш в друга среда, в нова обстановка, в която вече си в по-големия фокус на внимание. Има и такива, които се смущават се от камерите, след което полека-лека се отракват и в момента, в който достигнат вече до възможно най-много властови ресурс, започват да се крият от камерите. И или... тъкмо са се отракали и си тръгват от поста. Да, тъкмо са отракали и си тръгват и вече в зенита си започват да съществуват в режим на радиоточка. Тоест, контролирани изявления, много-много да не се виждат, много-много да не се снимат и ние съответно играем пак тая игра, да се дебнем с тях и така. Обикновено политиците са много умели в говоренето, а също толкова умели ли са и в позирането пред обективите на фотографите? Тук имаме много различни типажи. Имаме хора, които имат точното усещане за това как да застанат спрямо камерата. Ако щете, аз тук вече разглеждайки ги не политически, а чисто професионално, как да те улеснат да си направиш снимката и да си тръгнеш, за да не им пречиш повече. Например, да задържат с 5-6 секунди в повече ръкуването, за да могат всички да си наштракат кадрите. Има и такива, които не се усещат, стоят с гръб, гримасничат и после са недоволни от това как изглеждат на снимките. За щастие при нас не достигат такива недоволства, тъй като все пак с изключение на хората, които познаваме от преди политиката, се стремиме да не поддържаме толкова много контакт, за да няма обратната връзка тук се харесвам, тук не се харесвам. Нали? Както казваше баба ми, магаре си дело, магаре ви дело. Но естествено, в процеса на напредване на тези умения и политически, някои си дават труда да се обучат или самообучат, или да ги обучат в стоенето срещу камери, което е и от тяхна полза, и от наша полза също. И за финал, ако трябва да унагледите с един кадър политическата обстановка в страната в момента, какъв би бил този кадър? Пеевски. Този е кадър в момента. Добре, благодаря ви. Беше много интересно да видим наистина как изглеждаше парламента, а и Димитър Главчев през вашия обектив.